Значи сега при нас в момента гости са ни Headshot BG. Първите финалисти. Да, първите финалисти за Play Expo. Накратко кажете нещо за себе си, като започваме от Георги. Аз се казвам Георги Янков Самаров, на 18 години съм, живея в Сеноград и съм топ-лейнър в отбора Headshot BG. Кои си най-силните герои? Най-силните ми герои, то е малко относително, понеже се променя места и те се променят, но да кажем за момента Елис, Шени и Ренектън. Окей. Като капитан на отбора, според теб развива ли се отбора и смятате ли да продължавате с Headshot? Да, отбора се развива, но имаме известни проблеми, които се стремим да отстраняваме, но не е лесно и не мога да ви кажа какво ще е бъдещето на отбора, не се знае. Така, добре, продължаваме с Фахри. Здравейте, аз се казвам Фахри, на 17 години. Те искат, кажи да видим. Аз съм Фахри от Сирия, в смисъл живея тук в България в последните 5 години горе-долу. Казвам се Майстор в играта и играя спорт за Headshot BG. Така, ето го следващата голяма звезда в българския гейминг, поне така от популярните. Също така, преди малко при нас беше Ентралмен, сега имаме още един чаленджър, който е Каварадосик. в България. Да. Може да сте го виждали всъщност по стримове на известни играчи като Алекси, Фроген и така нататък. Експеки, да. Да, Каварадос. Представи се. Аз съм Петко Каварадос Святков, на 18 години съм в момента, уча в Варна, където живея и се занимавам с League of Legends по професионално, поешка аматьорска за сега. Щом сте стигнали финалите тук на Play Expo, значи не е особено аматьорска. Може да се каже. Да. Окей, мерси. Следващия. Здравейте, казвам се Велислав, на 26 години съм и съм джанглър за отбора на Headshot BG. И нещо друго? Играят доста отдавна. Любими джанглъри? Любимите ми джанглъри в момента на тази момента те са доста, в момента се препокрива доста. Джарван, Хекарим, може би ми е най-любимия, също така. Наутилус стана доста популярен и доста забавен. Колко време сте в Headshot? Самото създаване. В определени моменти. И стигахме до Смайл. Истинския кът. Който всъщност е капитан на отбора. Здравейте, казвам се Виктор Лиев, 18 години в София, 12 клас съм в момента. Играм Миклен за Headshot BG от самото създаване. Това е. Като капитан на отбора, ще гоните ли още по-високи висоти, от които вече сте достигнали? Да, има допълнение някои проблеми на DreamHack с плейлистите на VCG и не имам. Това е за близките 6 месеца само. Добре, за бъдеще ти питам. Ще видим. Бъдеще е необятно. Много трудни са тези неща в България и един ден може да е едно, друг ден стана друго и много трудно се говори дори за следващата седмица. Като цяло за момента, сбъдват ли се очакванията ви за Play Expo? Предполагам, че вие сте дошли тук за да го спечелите и за момента сте на правилния път. Към мен е просто. И към всички. Към целия отбор. Добре, моето лично мнение е, че се представяме по-добре, отколкото смятам, че се представям, поради недобрите онлайн игри, които имахме. Добре, последни... Секунда само, извиня, ще прекъсвам. Има едно вайрал видео в нета там с име Смайл и Самаров ВС, пише Матео. Може би някой от вас са го гледали в една ранкет игра, как Смайл и Каварадос си попадат. И Самаров. И Самаров няма. Ти си следващия в списъка. Да. Не сте ли гледали това видео? Искам да кажа, че автор на моят канал ми игра и го давам на Каварадос, така че... Усеща тимворка отдалече. Аз последния път, като му дах моят акаунт, ливна 2 пъти и после загуби 5 пъти поред съм игра, така че...
Пак удар. Значи не съм сигурен какво е обратното мелбустинг, но в смисъл... Добре, окей. Ами, добре, в смисъл, радвам се, че дойдохте при нас, пожелавам ви късмет на финала и дано. Благодаря.